Прасо, пита или гръцки пай с прас. Прави се бързо и лесно с домашни кори, е най-вкусен, а те се разточват толкова лесно. Всичко, което трябва да направите, е да задушите пръза и да го оставите да изтине. През това време пригответе тестото, като смесите брашна, вода, сол, оцет, зехтин. Размесете, докато стане гладко и спре да лепи, но все още е доста меко. Разделете на 4 топчета, оставете да починат. Към сместа с пръза сложете сирене, едно яйце и разбъркайте. Разтопете масло, като добавите и зехтин. Корите се точат 2 по 2, като първата леко разтягате, намазвате обилно с масло, слагате втората и така заедно точите. След като получите хубава кора, намазвате отново с мазнина и слагате в тавата, като това е дъното. Там изсипвате плънката и добавяте втората кора, която сте разточили по същия начин. Режете на 4 парчета и намажете обилно с останалата мазнина. Най-отиват салатка и аерян.